Nurgül Yeşilçay, Erkan Pettekaya. Ebru Yozkan, Barış Falay. Cemal Hunal, Tolga Tekin, Nursel Küse i drugi. Музика Айше Йондер, Майки, Мурат Башаран. Сценаристи Йылдыз Тунч, Мурат Лютфю, Метин Али, Суер Сьос. Режисьор Алтан Дюнмес. Твоят мой живот. Какво става, миличка? Какво има? Не плачи, дъще. Не мога да те гледам така. Казал не пожела да направим теста за рефлекси. Защо? Да не би да те боли? Казах и, че няма да я боли. От резултатите зависи как ще продължим лечението. Важно е. Тогава да направим теста, дъще. Не, искам у дома. Моля те, нека да се приберем. Чувствам се ужасно. Аз съм тук. И няма да се отделям от теб. Обещавам ти. Нека се приберем у дома. Явно, че Хазал не се чувства добре днес. Ще отложим теста за друг ден. Може ли да го отложим? Да, няма проблем. Сега по-добре се приберете у дома. Да си тръгваме. Добре, добре. Много ви благодаря. Кога ще е в Истанбул? Намерих парите. Благодаря. Сергей е в Прага. Ще ми звънне, като пристигне в Истанбул. Значи Сергей ще дойде в Истанбул. Ще се видите и проблемът ще се реши. Остави това на мен, ще уредя нещата. Ще уредиш нещата. И как? Както ги уреждаше едно време. Сине, нека аз да се оправя с това. Познавам Сергей много добре. Знам как да се пазаря с него. Няма да се пазариш с никого. Аз ще реша проблема. Аз ще поема от тук. Ще изплатя дълговете ти. И повече няма да се виждаш с тези хора. Затваряме страницата. Добре, сине. Спокойно. Татко, умолявам те, спри с лъжите и номерата. Повече няма да играеш покер и да залагаш. И няма да сключваш сделки с хора, които не познаваш. Моля те. Добре, бе, разбрах вече, стига. Не си навличай неприятности. Добре, добре, Бошке. Какво? Какво? Джихан, прощавай за закъснението. Здравейте, добре дошъл. Готов ли си? Татко, кажи на някой от шофьорите да те остави вкъщи. И не излизай от нас, докато не приключим с това. Добре. Държи се с мен като с невръстен. Не излизай от вкъщи и не прави това. Ти първо се оправи с жена си. Сестра ти, накъде е забегнала пак? Да беше дошла да ни помогне малко с багажа и с детето. Стига, вряка. Какво остава? Къде сте тръгнали така? Вместо да се вайкаш, вземи багажа. Без ръце останах. Ти луда ли си? Йоскан се превива от болки, не виждаш ли? Замълчи за Бога, току-що сложих подписа си под чек за 80 хиляди. Какво? 80 хиляди? Това за 27 хиляди евро.
С тези пари щяхме да изкараме една година! Вместо да разписваш чека, защо направо не го плати? Вие май сте се побъркали нещо. Не можех да ида до банката. Ще ги платим. Не викай и да не ти се скъсат шевовете. Спри едно такси. Нека се приберем с автобуса. С автобуса? Карта имаш ли? Да, носи. Наври си я някъде. В това състояние с автобуса да си ходя. Не викай. Вече си 80 000 назад, но не се отказваш от лукса. Нека отидем в нас. Ти ще си почиваш, аз ще те гледам. Хайде. Всеки да се прибира където живее. Аз ще се грижа за съпруга си. Люскан, тя те нарече свой съпруг. Баща й те направи на решето. Той е убиец. Чули? Чао, ще ти звънна. Няма ли да ме закарате? Люскан! Тази те е хванала за юздите и те води като магаре. Превърнал си се в маймуна, братко! Добър ден. Познаваш ли и това момиче? Не знам, може би. Обувай я, погледни и кажи дали я познаваш. Да не сме в Нью-Йорк. Джихан, спокойно. Погледни пак. Много е важно. Наистина не знам. Така да е. Как мога да ви помогна? Здравейте. Адвокат Йелдър Амалтун. Това е Джихан Гюрпанар. Приятно ми е. Търси момичето от снимката. Познавате ли го? Това е Мюге. Значи я познавате? Да. Идва в бара от време на време, но от седмица не съм я виждал. Да не е измамила и вас? Полицията идвала ли тук преди 3-4 дни? Да, направиха рутинна проверка. Дори отведоха няколко лица за притежание на наркотици. Това ли е рутината тук? Тук идват деца. Какви наркотици? Нищо не можем да направим. Добре, че полицията често прави проверки. Поне ги хващат. Значи полицията често идва тук. Да, доста често. Веднъж или два пъти седмично? Какво ви води тук? Синът ми е бил тук при проверката. Някой е сложил наркотици в джоба му. Понякога се случва. Понякога се случва. Господин Джихан, сигурно знаете, че всички дилъри имат свои хора по баровете. Щом дочуят, че полицията прави проверки, почват да си звънят. Хората, които носят наркотици, ги пускат по джобовете на други посетители в бара и изчезват веднага. Мюге, има ли нещо общо с това? Синът ми е дошъл тук, за да я търси. Не е моя работа, но дръжте сина си далеч от нея. Тя е много опасна. Благодаря ви. Лек ден. И на вас. Има нещо гнило в тази работа. Знам, Джихан. Ще се обадя на Тамер и ще го питам дали проверката наистина е била рутинна. Добре, Тамер, благодаря ти. До скоро. Проверката е била по план. Няма нищо необичайно. Дали Озан не преувеличава малко? Мъжът от бара е прав, такива неща се случват. Може би дилърът е разбрал за проверката и е пуснал стоката в джоба на Озан. А ако Озан е бил избран и това е клопка? Мислиш, че не е случайност ли? Не знам. Може някой да се опитва да си отмъсти? Добре, не се безпокоя, ще проуча. Документите? Подготви ги. Задръж ги. Ал? Готово ли е? Добре, идвам. Къде тръгна? Няма ли да закусим заедно? Джамдам, красавице. Освен неделите, последно закусвах, когато бях на 12. След този ден започнах да работя. Това е положението. Значи си имаш принципи. Да, като теб. За малко да забравя. Днес имаш ли някаква работа? Не, защо?
Ще те помоля за услуга. Необикновена услуга. Само не преигравай. Мен ли ще учиш? Такъв съм си, да. Хайде. Чао, Харон. Времето е пари. Шофьорът ви? Не познавам по-добър шофьор от мен. Госпожо Дилара, имате посетител. Джандан. Здравей, Дилара. Какво правиш тук? Моля те, върви си. Дойдох да ти се извиня. С какви очи идваш в дома ми и молиш за извинение? Още след случая с бомбата исках да дойда до тук. И да поговорим. Но чак сега събрах смелост. Не си прави труда. Думите ти нямат стойност за мен. Знам, че няма да ми простиш. Но нека поне се извиня. Много съжалявам, че загубих приятел като теб. За какво ти е да ми се извиняваш? И за кое точно се извиняваш? Опита се да отнемеш дъщеря ми. По съдебен път. Вместо да ме подкрепиш, ти се обърна срещу мен. Съюзи се с негодника Юскан. Дори го представляваше. Никога няма да забравя какво каза в съдебната зала. Отказах се от делото. Вече не съм негов адвокат. Джандан би ли напуснала дома ми? Ще си тръгна. Но ме и слушай. Нищо няма да се промени. Повярвай ми, и аз не мога да си обясня защо постъпих толкова глупаво и защо се бях настроила срещу теб. Бях съсипана, щом разбрах, че Хазал е претърпяла злополука. Много се разстроих. Исках да те навестя и да те подкрепя, да бъда до теб. Дойдох до тук, но от срам не можех да позвъня. После стана това с бомбата. Тогава си казах, че дори да ме изгониш, дори да ми се разкрещиш, пак ще дойда и ще говоря с теб. Наистина съжалявам. Загубих те и останах съвсем сама. Хората, които смятах за приятели, ме предадоха. Чак тогава истински оцених силата на приятелството ни. Ти си много ценна за мен. Знам, че нямам право да те моля за това, но искам да ми дадеш втори шанс. След всичко, което се случи. Не знам как да компенсирам грешката си и дали изобщо бих могла. Но съм готова на всичко, Дилара. На всичко. За това, което ми причини, няма компенсация. Дай ми шанс. Дай ми шанс да те спечеля отново. Умолявам те. Добре, ще си помисля. Дори това ми стига. Благодаря, че ме изслуша. Довиждане. Ало. Харун? Готови сме. Съгласи ли се? Това ми е работата, да убеждавам хората. Ако пием и по едно кафе, ще станем по-близки отпреди. Как е? Добре се е получило. И старата плоча беше хубава. Каял Аргуван. Беше стара. Минаха 20 години. Дали да не напишем няколко думи? Няма думи равни на мъката ми. Ти сещаш ли се за такива? Срещал съм много болка, господин Харун. Минаха 20 години, но вместо да отминава, вашата мъка сякаш расте. Така е, расте. С всеки изминал ден. Расте.
Не трябваше ли да си на физиотерапия? Станало ли нещо? Отговори ми. Изникна малък проблем. Хазал говори. Стана ми много зле. Обади ми се разплакана и отидох да я взема. Защо не ми звънна? Защото ти звъня. Щеше да ме накараш да остана на процедурата на сила. Да, защото това лечение е за твое добро. Да, но не се чувствам добре. Не разбираш ли? Не се чувствам добре. Добре, миличка, разбирам. Знам, че сигурно те боли. Колкото и да ти е трудно, това лечение е много важно за нас. Как иначе ще проходиш? Точно за това не ти се обадих. Защото винаги ме принуждаваш. Боли ме, но ти пак не се отказваш. Не те интересува какво чувствам. Винаги се налагаш, винаги искаш да стане твоето. Защо не разбереш, че така не се получава? Знаеш ли какво преживявам тук? Боли ме ужасно и няма никакъв резултат. Каквото и да правят терапевтите, не усещам краката си. Каквото и да правят, не успявам да направя и крачка. Сигурно никога няма да проходя. Какво значи няма да проходя? Не говори така. Днес просто беше много уморена. Да, вече много се уморих. Вече изцяло загубих надежда. Дъще, знам, че е така. Но това е само началото. Имай търпение. Какви са тези думи? Ще се постараеш. Ще се пробваш да вървиш. Не искам да чувам подобни неща. Тогава няма да ги чуваш. Но нека ти кажа какво мисля. Не издържаш. Не защото страда ми се мъча, а защото не понасяш мисълта, че повече няма да проходя. Хазал, моля те. Излез от стаята ми. Дъще. Махнете се от тук. Какво си въобразяваш? Защо я докара вкъщи? Какво? Защо отложихте днешните процедури? Госпожа Бегюм каза, че не е проблем, ако днес пропуснем. Всичко е наред. Какво да ти каже? Това не я засяга. Нали пак си взема парите? Това лечение е изключително важно за нас. Дори един пропуснат ден може да е пагубен. Хазал плачеше. Затова ли я върна вкъщи? Тя е дете, разбира се, че ще плаче. И аз не мога да я гледам да страда, но я държа там. Мисля за нейното добро. Казах ти, че попитах Бегюм. Хазал беше много разстроена. Какво трябваше да направя? Умът ми не го побира. Как може да постъпваш така? Как може един родител да прекъсва лечението на детето си? Що за майка си ти? Това не го решаваш ти. Не съм отгледала детето си заобиколено от бавачки и прислужници. Борила съм се и съм отгледала Хазал. Браво! Ти си отгледала Хазал в бедност, а аз Джансов разкош. Но виждаш разликата, виждаш коя каква е. Това ли ти е аргумента? Казваш, че Хазал е зле възпитана? Така ли? Не съм казала такова нещо. Напротив, точно това каза. Знаеш ли защо Хазал е такава? Защото досега винаги се е срамувала от дрехите си, от телефона си. Срамувала се от това, че сме бедни. Но никога не е посегнала на чуждото. Днес имаше проблем и тя ми каза какъв е. Да, аз не съм и дала живота, за който е мечтала, но съм я отгледала и знам какво правя в такива ситуации. Познавам я добре. Не знам за теб, но аз съм ето такава майка. Всеки да гледа себе си. Здравейте! Добре дошли. Благодаря. Здравей. Добре дошла, Берил. Чух за случилото се и не мога да повярвам. Неприятностите ви преследват. Всичко свърши вече. Нямаше нужда. Напротив. Мисля, че не се познавате. Гилсерен е майката на Хазал. Биологичната майка на Джансу. Дойде да види как съм. Здравейте. Здравейте. Гюлсарен, ти остани при Хазал и сложи букета в ваза. Ето.
да се настаним в хол. Запарила съм чай. Заповядайте. Госпожа Дилара не е лоша, но понякога, виждате. Лелю и Минея, може ли чаша вода? Какво има, мамо? Нищо, просто се замислих. Тъжно ти е за Хазал, нали? Само не започвай пак с това, че за всичко си виновна ти. Нищо ми няма. Защо си толкова бледа? Просто видях, че си унила. Ела при мен. Миличката ми. Ти си моето лекарство. Моето прекрасно момиче. Защо не се отваря, Боже? Багажа остана долу, да не го открадне някой. А? Не ще. Какво става тук? Кой си ти? Ти кой си? Какво правиш дома ми? Аз живея тук, братле. Как така живееш тук? Шегуваш ли се? Ето го ключа. Събирай си партакешите и изчезвай. Изчезвай! Гледай си работата и не ме нервирай. Какво правиш, бе? Отвори! Какво става? Отвори вратата! Добър ден! Спокойно, де! Добър ли ти изглежда? Ще си скъса шевовете! Норай! Моля те, млъкни! Мълчи! Какво прави този идиот в дома ми? Договорът ти е изтекал. Дадоха апартамента на други. Изтекал? Да. Изтекал? Да. Негоднико, как така е изтекал? Бил е за 3 месеца. Госпожа Джандан е казала, че не иска да го подновява. Как така? Защо? Нямам идея. Ще ви пребера багажа. Юскан, какво ще правим сега? На улицата ли ще живеем? Какво ще правим? Обясни ми! Норай, млъкни за Бога! Дай телефона! Ало, Джандан? Кажи. Какво става? Какво значи това? Не мога да вляза в дома си, звъня ти, а не вдигаш. Длъжна ли съм да отговарям на обажданията ти? Какви ги говориш? Стреляха по мен за малко да умра. Днес ме изписаха. Енгин ти оставил съобщение. Юскан, доста бързам. Говори по същество, ако обичаш. Казала си да дадат апартамента на друг наемател. С Нора и бебето сме на улицата. Какви са тези номера сега, Джандан? Вече не съм твой адвокат, Юскан. Моля? Как така? Не ме търси повече. Бъди проклета! Какво стана? Трябва да сменя пелената на бебето, а няма къде. Какво ще правим сега, Юскан? Норай, млъкни за секунда! Защо ти беше да се появяваш? Защо влезе в живота ми и го съсипа? Моля? Защо аз, Норай? Защо избра мен? Точно моя живот ли реши да опропастиш? Защо? Съсипала съм живота ти. А моя живот? Чие е това дете? А какво ще стане с него, кажи? Не плачи, не! Тихо! Стига, рава! Край с мен! Край с мен!
Не съм глуха! Чух! А, Юскан! Много ми е зле, едва се държа. Трябва да легна. Миличкият ми, изглеждаш много зле. Унази никаквица не те ли гледа? Знаех си. Влизай. Ти пък откъде се пръкна? Не мога повече. Има още багаж долу. Ще ги качиш ли? Вземи това, нямам сили. Едва ми издържам. Норай, донеси ми хапчетата. Първо ще му сменя пелената. Какво става? Защо сте дошли тук? Иди да сложиш чай. Имам приятел в тръжната комисия. Чух се с него. Никой не е предложил нова цена. Затова можем да качим цената на офертата. Нека остане така. Както желаете. Прав е. Можеше да качиш цената. Не, Елдърън. Предпочитам да спечеля търга. Дори печалбата ми да е малка. Преди не работих по този начин. Следях всичко час по час. Имах поглед над нещата. Сега не знам нищо. Нищичко. Не мога да мисля за работа. Ще влезеш в крачка. Добре, че работата върви. Работата върви, но имаме много недоброжелатели. Така е, но около теб винаги имало чакали, които се опитват да ти отнемат бизнеса, знаеш го. Сега е различно. Здравей, Чичо Йилдърън. Как си? Здравей, сине. Какво стана? Разбрахте ли дали проверката е била рутинна? Познават ли Мюге? Аз излизам по задачи. Къде е кухна? Тръгваш, за да се караме на спокойствие. Ясно? Довиждане. Чао. До скоро. Барманът каза ли нещо? Сине, какво точно те притеснява? Нищо не ме притеснява. Добре съм. Но мисля, че теб тревожи нещо. Сине, предупредих те. Ти продължаваш да се държиш неуважително към мен. Може би и аз очаквам уважение от теб. Неуважително ли се държа с теб? Не само с мен. Отнасяш се така с всички. Моля. Според мен вече опасността отмина. Или поне за неканения ни гост. За нея няма проблем. Ще те попитам нещо. Но ми отговори напълно откровено. Кажи ми истината, без да се оправдаваш. Без да се оправдаваш с Хазал, бомбата и другите подробности. Очаквам истината. Защо тази жена все още живее в дома ни? Хазал има нужда от нея. Защото Хазал има нужда от нея. Виж, сине. Хубавото ми момче. Предупредихте. Два пъти. Отнасяй се с уважение. Без значение обстоятелствата, аз съм твой баща, а ти мой син. Дръж се на ниво. Така ли? Заради онази жена? Напусти!
Хаял, минаха 20 години. Изнизаха се 20 зими, 20 лета. Дърветата се разлистиха 20 пъти. Листата им окапаха 20 пъти. Колко много обичаше пролетта. Ще отмъстя за всички пролети, които не успя да видиш. Ще съжалят за това. За това, че дишат, ще съжалят. Ще съжалят изобщо, че са живи. Папката е готова. Добре. Да я внеса ли? Не. Прати я 5 минути преди края на търга. Ще внесем офертата в последната минута. Сигурно имат човек отвън. Да бъдем предпазливи. Защо се бави толкова? Пратих я за една книга. Ето. Какво е това? Поръчах ти друга книга. За едно нещо те помолих. Каза ми, че искаш тази. Знам какво съм казала. Махни я от тук. Хайде! Казал? Озан? Как беше терапията? Не мина добре. Няма и резултат. Имай търпение. Не бързай се заключенията. Закотвена съм тук. Всички ходят, тичат. Не искам да ти развалям настроението. Не дай така. Ще се оправиш. Само прояви малко търпение. Опитвам се. Заповядай. Здравей, Озан. Благодаря. Искаш ли да излезем? Или да отидем на кино? Като брат и сестра? За да ме съжаляват всички ли? Що за думи са това? Казал, няма за какво да те съжаляват. Имай търпение и ще се оправиш. Спокойно. Батко ти е прав. Аз ще влизам вътре. Сокът е кисел. Майко, кисел е. Ще ти донеса нов. Thank you.
Кой филм ще гледаме? Не знам, който ти искаш. Нека бъде този. Добре. Слагаш диска в устройството на телевизора. Кой бутон да натисна? Бутона до диска. Този ли? Да, точно. Като се отвори, сложи диска. Ето, заповядай. Пускам го, сядай. Трябва да поправя стаята ти. Няма ли да гледаме филма заедно? Дъще, сега имам работа. Не мога. Добре. Дай това. Явно не искаш Хазал да проходи. Така ти отърва. Какво говориш? Ако проходи, ще се наложи да напуснеш този дом. Тогава няма да има нужда да живееш тук. Защо я върна днес? Да спечелиш време ли? Тук съм единствено и само заради Хазал. Стига глупости. Би използвала дори състоянието на дъщеря си, за да постигнеш целта си. Що за човек си ти? Само измисляш интриги. Мери си приказките. Ти си ги мери. Намираш се в дома ми. Внимавай. Не съм умряла за дома ти. Ако зависи от мен, не бих прекарала и една минута под един покрив с теб. Тук съм заради дъщеря си. Няма друга причина за това. Тогава защо не си тръгнеш? Стига. Престани да ме дразниш. Писна ми от интригите ти. Точно това се питам и аз. Щом ти е писнало, защо още си тук? Ако имаше достоинство да си тръгнала... Внимавай с приказките. Достоинството ми е много по-голямо от твоето богатство. Само че аз съм майка. Преглътнах достоинството си заради Хазал. Участвам в този театър заради нея. Хазал няма нужда от теб. Разбери го. Какво става тук? Какво става? Ако това е така, ще напуснеш дума ми, нали? Добре. Какво каза Чихан? Гюлсерен, спокойно. Изчакай. Остави я. Не, правим всичко това за Хазал. И сами можем да се грижим за нея. Стига вече, стига. Престанете. Писна ми от вашите крясъци. Писна ми от скандали и крясъци. Спокойно, миличка. Защо постоянно се карате? Защо? Защо? Не се караме, дъще. Майко, чух ви. Ти си тръгваше. Беше готова да ме оставиш. Чух какво каза. Не. Успокой се, дъще. Не се разстройвай. Татко, кажи нещо, моля те. Хазал, мила, не плачи. Татко, вече ми писна. Толкова ми тежи. Изморих се. Знам, Хазал, знам. Миличка, погледни ме. И не се притеснявай. Само ми кажи истината. Искаш ли Гюлсерен да остане тук? С нея ли искаш да живееш? Ако е така, аз ще си тръгна. Дилара! Не, майко, не ме разбираш. Имам нужда и от двете ви. Или поне за сега. Не се сърди, но нека и мама Гюлсерен остане тук. Имам нужда и от двете. Моля те, разбери ме поне за малко. Моля те. Много. Много ви обичам. Обичам ви и двете. Хубавото ми момиче. Спокойно.
Къде тръгна? Излизам за малко. Никъде няма да ходиш. Искам да изляза за малко. Да, но няма да излезеш. Искам да изляза. Така Гюлсерен хубаво ще се разположи и ще ви е спокойно. Говориш глупости. Ако вие спрете с глупостите, и аз ще се държа по-адекватно. Не, аз поисках Гюлсерен да живее тук. Дъщеря ни Хазал го пожела. Да, но аз не желая. Не издържам да гледам тази жена тук. Джихан, моля те, постави се на мое място. Поне за момент. Отивам да видя болната си майка. Връщам се, любовницата ти е в дома ми. Опитва се да ми отнеме живота. Как може да го допуснеш? Облича дрехите ми, разхожда се сякаш у дома си. Ти как би се почувствал? Отговори ми. Отговори ми честно. Нима тази жена не е твоя любовница? Деда беше. Поне щеше да й се наситиш и после да я оставиш. Нямаше да ми я водиш тук. Но на теб изобщо не ти пука за мен. Принуждаваш ме да живея с нея под един покрив. И дори не осъзнаваш колко много ме нараняваш. И не търсиш решение. Греши ли, Джихан? Интересуват те децата ни, но не и аз. За теб моите чувства нямат значение. Някога моите чувства имали ли са значение за теб? Права си. Дилара. Права си. Така е, много си права. Права си. Не биваше да го правя. Трябваше да намеря друго решение. И аз не бих понесъл подобно положение. Но го направих за Хазал, за да се чувства добре. Много съжалявам. Не мога да върна времето назад. Не мога да изтрия случилото се. Но ще бъда честен с теб. Добре. Поне веднъж бъди открит с мен. Поне веднъж? Да. Отговори ми. Имаш ли нещо общо с нея? Дилара, трябва да знаеш нещо. Докато сме били заедно, винаги съм бил честен с теб. Не съм крил нищо. Не съм те лъгал. Не съм действал зад гърба ти и не съм ти изневерявал. Гарантиран ти. Гюлсерен не е моя любовница. Но я обичам. Обичам я. До този момент между мен и Гюлсерен не е имало нищо никога. Никога. Сама знаеш, че с бракът ни беше свършен още преди да срещна Гюлсерен. Обсъждали сме този проблем стотици и хиляди пъти. Преструвахме се на щастлива двойка пред приятелите и семейството си. Играхме театър. От колко години спим в това легло, като братче и сестриче? Да? Влюбих се в Гюлсерен. В момента, в който я видях. Влюбих се, така е. Но нищо не мога да направя, Дилара. Любовта чука на вратата и влиза без да задава въпроси. На тази възраст аз се влюбих. Не съм искал да те нараня или обидя. Съжалявам.
Ролите озвучиха артистите Елена Русалиева, Ася Рачева, София Джемджиева, Даниел Цочев, Александър Воронов. Преводач Майя Божилова. Тон-режисьор Стамен Янев. Режисьор на дублажа Мария Ангелова. Студио Медиа Линк.